Здравейте, аз съм Дан Брейкс от BG Gaming. Това е епизод 2 на Survival в нашия сървър. И не минаха 2 минути и аз пак почнах да снимам, но вече съм започнал да се подготвям за фонтана и сигурно чувате някакви мотори, като фонов звук, трябва да само стъпала. Вече ми чест, че там бутвате и само с координатите. Не мога да тичам. Това е после тъпто. Като направя на уите също така сетих, че с то скоко обин, с който мога да се направя. Спит, и пък нямам ферма за кока обин, сега точно това ще направим. Фонтана ще почака малко. Фонтана вече сетих, какво ще го направя. От обичайното принцип. Фонтани с такива материали се правят. Какао ще расте бързичко. Ще има в изобилие от какао. Фермичка за кокошки ще се направя като на Second Downs с хопъри. Скоро, защото не виждам малко... О, пушката. И това нещо това не е това. Някаква кокошка ще ми трябва, като кокошка. Това ще никога права няма, ако ми се да изпотребва малко в бутилните. Пинките, бютинките с мутиката ще избили. Не, а избавя да ще бъдете. О, не, а пържок ли? Това ще не ще избили. Това ще нещо толкова спарва. И това пусна само едно с видлите. И то се едно така. О, фак. О, не, няма ли за абсолютно. Не, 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 не. Аре, пак ле! Не, пак! Не, махни го това от тук. Бързо ми стичи торк чопа. Бързо бе! О, телефон ми включава някакво известие контракция. Йес! Добре, едно ми стига, айде. Обаче взем се стъмнява нещо. Не да сме никакъв това, че ми стичи. Може би вече материали за това. Само плясна е така фермичката, за че да ми пусти. Да, стъмни се, супер. Още си легна. Аз така снимам. И това пък ще ги качвам на другите ми нещо такова ще. И да, това е пускай това ми пустига. Само вземем пак стълно тук, като няма дърва тук. Не, просто го държа се. Окей, имаме вече материали. Обаче лягам да спя. Са ме прибили. Все още не сме се срещнали с зомбита и като цяло мобо. Аз стига байче с тия контракция. О, вече имаме. Вече сме се били с мобо. И предполагам сега да започнем с фонтанчето, което не знам дали ще. Не е много време, но не знам ще е много време. Сега само да измисля точно на модела. Тук така. Сега да започнем. Много малко ставам така. Някаква идея ми идва, като беше право някакъв фонтан. А, добре, супер, е така стана. Не, и така не става. Трябва още един блок. Да. Е така. Не, и тук трябва да го големи. Сега в идиотата. Не, да се дадат някакви минути, аз почвам сега ще клип. Някаква уникална мотивация.
was able to offer SK super. Θα σου πω πώς θα πράγω. Θα σε πω. Θα σε πω. Мисля да започна поредица на Skyblock също така. И това е някакъв жалък фонтан. Уникален такъв фонтан. Мисля, че мога да почна. Има една друга идея обаче. Сега дали ще купим една мръчка? Така... Взимам бъдещата. Ама не ще да бъдам. Обаче някакво такова нереално стана сега, защото... Ха-ха, буквално е във въздуха. О, да, супер, е така точно. Точно е така ми трябваше. Е, това е. Точно като портал измежда. Не работи, нали? Е, аз съм там. Ха-ха. Това е прекрасно. Също ме дадам 2 лева да си купи, като иска. Някакво тъпо е. Какво да правя сега, не знам. Верно така, защо нямам с тъпа сперма? Много тъпо. Такова... Сега. Тъй пърсеница. Може да направим. Така, пърсеца на това е верно. Малко или едно? Тъй да ви намеря само ръка. Или пък направо да ни вкараме да забравя така. Ще ме обучите цялата ферма. О, това дръпца така разсъмно. О, всеки си какво мога направя. Мога си направя една лодка. Да правя водни пъти. Сега всеки като се правиш на лодката. Ще ме забравя. Сега пъти да така мисля, че това. Айде, ще правим сега водно приключение. И какво ще стане, ако лодката се щупи на средата? Много чудно. Ова част нямам кога ям. Ако ще си да нещо с клиница. Окей. Ще си там, тук сега. Е, това ще взема и некоя храна ще взема. Ако ще взема тия лайна. Така че съм справа глъци, че съм празнищи. Така че съм спеха. Да. Ами да. Ами да. Ами да. Ами да. Ай, иска че се идти. И да ходим на водно приключение. То се казва, че е доста интересно. О, е. Уха! Уху! Я. Добра, отиваме на водно приключение, само да съм доста хънгър, да се хапна и съм с някакви епични слушалки. О, яа,
Oh, my Аз съм правила много гадно. Значи нищо не виждам защо. Аз съм нормален. Не трябва да имам така. На голяма как си. Не, там, че се разбира. Обаче това... Глада не ми се показва. Това предполагам, че е бък. Пак. Не. Значи някаква уникална скорост разбирам. Та сладка, не знам дали ако я щупеш ми я да делаш. И да ще ме пуси на пръчки и гърба. Как си? Значи тук е нашия остров, значи тук трябва да е направо. И се надяваме да намерим някакъв такъв остров. Още поне знаем пътя, от който се върнем и гледам тук на майчеше на остров, че ни е бъде. Намерихме остров. Интересно. Може би тук ще правим конечната, но няма как да докарам конечната. Уникален кораб трябва... О! Какво стана, бе? О, боже, сега ще трябва плувам в другия бряг, ще чупим се лодката. Е, сериозно, бе, аз съм уникално пред всякакъв момент. Добре, ще се върна, като съм вече на другия бряг. Ое, успях да преплувам до брега. И какъв красив залез! Уникално просто. Аз съм се налягам, той вече се води вече. О, да, така се води. Добре, уникално. Чакай. Какво да правим вече за този епизод? Няма какво. Чао!